Здравейте, приятели! Красимир Костадинов се казвам аз. Занимавам се с канадска борба от около 6 години и половина. Дошъл съм тук да се боря с Чермен Хадаев, състезател от Русия, с който се борихме на Европейското първенство. Там направихме доста успорена среща, победил го с 2 фала. Тренирал съм доста добре за тази вендета. Надявам се да съм достатъчно добре подготвен и да успея да я спечеля. Ще дам всичко от себе си, надявам се резултатът да е добър. Системата, по която съм се готвил, съм си изготвил лично аз. Нова е до момента, от няколко месеца. Много тежки тренировки съм провеждал. Надявам се, че силата ще ми се е покачила и ще съм категоричен в срещата. Силно се надявам да победя с добър резултат.